Сега ще ти покажа двустайни апартаменти, завършени до ключ в нова кооперация с Акт 16, квартал Христо Смирненски, а цената близка до подарък. Само 1600 евро на квадратен метър. И това е един от най-предпочитаните инвеститори в град Пловдив. Изгледай видеото до край и се свържи с мен за повече информация.